от пак военно транспортно самолет С-27Б и Спартак, екипажите на които ще демонстрират на вас. Планирайте на своя. Аплодисменти за спартаните! Аплодисменти! След като прелетяха на точката за начало на демонстрациите, екипажите разпускат формацията. Като водачът завива наляво, а воденият натясно с завой до 270 градуса. Целта на този маневър е да ни осигури ефектно излизане на срещни курсове. В момента, южно от вас, напред към зоната за летателни демонстрации, водаческият самолет, а зад хангара на летище Вълчен на Одения. Зад хангара, зад, ето, ето, добри, ето, благодаря ли? Готови сте за разминаването на тези огромни машини с голяма скорост. Ето, продължавате разминаването на самолетите на разстояние до малко 100 метра. И вече на самолета е приблизително 30 метра. Може да си представите предвидността, с която трябва да се извърши този маневър. След разминаването те ускориха скоростта до 400 км в час. Отклониха завойна ясно и ляво с по 90 градуса. Това е възможно благодарение на достатъчната тягово въоръженост на самолетите. Те отново изпълниха до събиване на 180 градуса за изписане на срещни курсове. Подгответе се за следващото разминаване. Този път е единият самолет и по-отяло, а другото тясно за вас. Наблюдавате как водачът започна вираж на пределно малка височина с наклон 60 градуса. Скоростта е 370 км в час. В същото време воденият самолет изпълнява завой надясно. Виждате огромните наклони, с които наши колеги пилотират тези големи машини. Завършва първият тираж на водаческият самолет. В същото време воденият динамо от вас тръгне нагоре мощно за изпълнение на боен завой. Виждате бойният завой. Почти няма транспортни самолети, които са с подобни характеристики на тяга въоръжението и маневрен. Водачът също изпълнява боен завой наляво, променяйки за кратко време височината, скоростта и посоката на полета. Айде, де. Бойните и завойите са изключително ефикасни маневри за избягване на стрелбата от страна на средни пунктове. Отляво на вас, воденият самолет влита, за да изпълни поздрав чрез смейки към нашата публика. Наблюдавате смейките наляво и надясно. Ефекто изпълнени от екипажа на самолет Спартак. В същото време, водачът намалява рязко височината си, изпълнявайки косоповото, но фигура от сложния пилотаж стои на бойните самолети. Аплодисменти за нашите екипажи от транспортната група Враждебна. Авиобаза Враждебна. Разбира се, всички тези елементи от сложния пилотаж наблюдавате не само благодарение на превъзходните възможности, на превъзходните маневрени характеристики и тягово въоръженост на спартаните, а и на изключителното майсторство и опит на техните пилоти. В момента пилотите изпълняват завой на 270 градуса наляво, за да заемат формация фронт. Разбира се, идеята е нашата публика отново да бъде поздравена.
Ръкопляски от кулата на летище София. Леко. А сега, дами и господа, ние с пътния комисарите ми сотите на които трябва да подобрим двата екипажа. Готови ли сте? Още! Борбата е против.